И зрителям точки добре в CS 1.6 с Ванката Про. Аз съм Люската. Снимаш ли бат? Да, Еми, hello YouTube. Дано да се чувам. Чува се. Как беше заговор с ножките? Абсолютен гейм, хаштаг Deathmatch, нали? Сега малко ще се колим. После Детрън малко може. Какъв беше заговор с ножките? Кажи го. Кнайф, то трябва да ти пише какъв беше Кнайф, чакай малко. Кнайф. Дай го намеря, че. Не ми излиза. Добре, тогава имаш ли CSBG Info Detrun? Как? CSBG Info Detrun имаш ли? Не. Dark Knife имаш ли? Да. Аре, влизам в Dark Knife. И така, бацата. И така, дами и господа. Нещо им бъгва туито. Ти от коя си? Я знам бе, влязах. Аз съм от терористите, да знаеш. Ти от моята ли бе? Аз съм с инчета, баци. Какво са? Чакай да са. Екзони уби Тони. Късто бе? Го неговата мама. Аре бе, ей, чейчи са. Ей го има. Качай! Как тая мивка бе? Ти си на последно място е, баци. То така. Сега. Аз съм бивал хора още. Аре бе, Тосмо. Тос как му убил бе? Вой по негота. Тъс мивка е много добър. Петър, кил не щеш ли? Моля? Абе, точно. Ще ми говори, дава. Мивката е най-добрия. Чай малко. Турмани! Вин Дизел! Ела тука е баня! Аре бе, ей! Браво, бихме го! Рипек зони! Кой пръдна е? Аре бе! I'm the law! Ето смикам! Аз съм друг, да знаеш. Добре, кажи му IP-то. Пак е дит матч. Ама кажи му IP-то. Чакай. Казва са... Я вижда ли го имаш? Вижда Absolute Game. Да, влязох бе. Влизай. Не бе, влез към терористите. Ти от коя си? Малко едно в едно да цикаме. Ти от коя си? Терористи. Аз значи съм кънта. Ой, сега го спасам хора. Добре хора, и сега ще играем едно в едно с Ванката Про. Годзима. Който не е също с който някакво Про, ама карай. Той е тук да не го... Показвам. Да не го обидим тихо, че ще почне да вика. Повтори пак, че не те чух. Нищо бе. Нищо. Дай да играем само на лонгшот.
Че аз съм с пушка. Хора, той не разбра колко горе е. Той също не е играл. Къде си, бе? На Ато съм. Шорт е само на Ато да играя, ама след това. Чекай. Вие ще нима? Не. Аз си му... Без. Верата. Да не си горе! Намерих те. Без. Баце. С звук ли играеш? Да. Аз звука ми е намален за Ти сте глупости, бе. чуя стъпки. Ти си на Ато, сега ще гръмна. Ако мога. Ти не се видържа. Се скрил. Някой пръдна. Аре, брата, играем само на Атото, тъй да поизцелявам. Едно ново за Верата. Абе, пето е над всичко. Берям оръжие. Аре, снайперистата идва. Само на Ато играем. Да, бе. Да, ама аз съм респаунван в другата база.